публични мастурбатори с шлифери. Викам, как сте, колеги, и продължавам, нали така. Намираме други двойки. Правят секс на странни места. Викам, мамка ви мръсна. От кога сте тук, казвам? 1 час са въртели, свършихте ли? Не, имаме работа. Викам, добре. И след малко намирам нашето място. Един паднал дънер, разцепен от светкавица. Около него са вия анаконда. Има тарантули, паднали сгради, скелет. Тя вика, какво правим тук? Викам, нашето място. Ма не може ли по-уютно? Викам, ти се облегни, то ще стане уютно. И да обрисувам Дани. Предполагам, повечето от вас не са били такива. Но моят първи път, каква беше логистиката? Заставаме на пречупания от живота дънер. Тя застава в поза. Ще убия 2 часа. И вика, почвай. Усещате ли ерочката? Аз съм надъхан от всякъде. Но аз съм на 15, мен ми стига само пътно така и почвам. И заставам зад нея. И аз съживявам. Тя се обръща, питам, а знаеш ли какво правиш? Викам, сега ще разбера. Нямам представа. И аз отзаде скачам, събувам се, въртя въртолети, мачкаме, ръса с просот, връбчета да я кълва, да я стимулира. Всякакви работи прави. Някаква анаконда ма дърпа, викам, не, сега момента, тя ми по-силно, аз дърпаме и така, нали? Не знам какво става. И по едно време той човек го усеща. Той няма емоция. Тя стои и си мисли, трябва да си оправя маникюра и такава. И викам, инсулт ли получаваш? Какво се случва? Грам живот няма в тебе. И свършва работата. Обаче не дами, да ви обясня. За нас мъжете, първия път, той е като пилотен епизод на сериал. То трябва да почне. Какво ще става, няма значение. Ние трябва да щупим кръга. И първите 3 минути са ужас. Болка, проникване, мъка, щета. След 3 минути става хубаво. За около 3 секунди. И след това всичко свършва. И аз си мисля, викам, зато и ли се къпах. Затова ли си облягам чисто новия анцул? Това ли виж? Затова ли станах консол? Това ли виж? И аз решавам да я питам 2 най-тъпи въпроса. Хареса ли? И втория по-тъп ще повторим ли? Тя вика, ще звънна. Ма тя ми няма номера. Това беше най-хубавото. От всякъде. И в един момент, като претръпнете, като започнете да сте сексуално активни, във вашия живот почват 3 вида връзки. Първият тип за една вечер. Значи, нали най-често тогава нямате никакви забележки към партньора си. Какъвто и да е. Отидете да правите секс. Тя не се изсредствала. Има гурли. Миша шкембе чорба. Няма значение. Тя ми е пуснала тая, че ще взема всичко от живота. Няма значение. Но най-лошо е секса между пияни хора. Това е най-лошото нещо. Значи, който е правил секс с пиян човек, и той също е бил, знае, че това е най-нелогичното нещо в света. То започва в дискотека. Винаги жената има в средата на дансинга. Тя излъчва съмнителен морал и свобода. Нея всичко около нея е като Юпитер. Тя се вее от алкохола. И пръска феромони. Към мен. Аз отивам още по-смазан. Аз съм нейния астероиден пръстен. Е така обикален. Почвам като астероиден пръстен се въртя. Нейните приятелки отиват на ухото и казват, този е отвратителен. Моите приятели ти казват, тази не е за тебе, ние двамата сме Нина и Бей. И почваме да се търкаме като хора, които имаме проказа и така един друг се търкаме с някакви странни чупки. И по едно време решаваме да се целуваме. По-пиянски. А именно, не си оцелваме устата. Тя ми бърка с нос в окото. Аз си вкарвам лактия в подмишницата и ние сме контузени от всякъде. И някой от двамата казва фразата, искаш ли да си ходим? Ма и двамата не знаем къде. И се тръгваме. Влизаме в таксито. Шофьора навижда.
Ние сме като пъпечо. Няма. Ние сме кукли без капитана и тъй стоим. Не знаем какво става. Просто не знаем какво става. Значи хора, възхищавам ви се, стоите прави и ма слушате. Това е най-лошото нещо. Подобно беше на абитурийския ми бал. Валя, 100 човека прави и ма гледат лошо. Това беше същото. Това беше същото. И качваме се в таксито. Караме към тях. Качваме се нагоре. Стигаме до входната врата. И тя ми вика, трябва да споделя нещо. И аз изтръпвам. Казвам, какво? Аз живея с майка си. Викам, кажи и тя да дойде. Аз съм широко скроен да дойде и майка и няма проблеми, няма стана. И отивах в нейната стая. И това не е любов. Това е Кърт Енгъл срещу скалата. Тя ме хвърля. Чупи ми ребро. Аз откачам от това, удрям с колата в точното шкафче. Падам, кърбя, 3 съпа ми липсва. Това е ужас. И на сутринта ставаме. Тя е леко разрошена, сексапилна. И ми вика, как се чувстваш? Вика, все още нищо не усещам. Не знам какво става, нали? Не знам колко ребра ми, какво се случва. Но не искам да повторя. Не е моето. След това почват дългите връзки. Първо искам да питам. Тия двамата, страхотно с бялото вече. От колко време сте заедно? 16 години. Той зато и не толкова стекчен. Ти, приятел, ще припаднеш, не знам да те е набрал. Тя е супер щастлива, той е. Ти си като Mortal Kombat преди Фаталицето е, така си не знаеш. Чакаш Луканг. Няма значение. Искам да питам, добре, вие как разнообразявате сексуалния си живот? Бъди честен, тук сме наши хора. Чакаш пръщата от Take Away. Приятели, колко деца са станалите? Имаме 30 минути да вземе ни признаци. Истината е, че като имате дълга връзка, началото е любов, страст, еротика, красиво, желаете се. Обаче идва един момент, в който рутината във фаща. Имате нужда от разнообразие и удоволствие. И почват предложения. Най-често от жените. Искаше да вкараме нови атрибути. И аз към някакъв телефон и ще купувам. И тя почна да вади играчки. 6 метров банан. Викам, чакам само да извадиш надуваем замък. Викам, не знам какво става. 100 милиона неща. Аз към това за какво е? Да нас стимулират. Казвам, кое да ме стимулира? Той ни път влезе в мене, никога няма в туалет да викам. Няма какво да ме стимулира. Няма какво. Второ нещо. Предложения. Да увеличим хората, които участваме. Искаше да направим тройка. Викам, аз съм съгласен и да не участвам. Твърде много логистика, не ми се занимава. Не мога с толкова много хора да се разправям, разбираш? Казвам, то с тебе ми е трудно, ако остава още човек да вкарам. То ще стане семейен скандал, ние не можем да се разберем. Ние накрая секса ще трябва да се делим ниви, там не знам какво стане. То стане някакъв ужас на края секса. Ще бъде ужас. Айде да ни чуя, бе! Айде да ни чуя, бе! Ей, това е! Искам да ме чуя за долу с капитана и Жочо са супер яки да ви чуя.